Ива не е само историческа местност. Тук нашите прадеди дадоха и изпълниха своята клетва безусловно към род, родина и към отечество. Затова ние, тракийци, идваме от цялата страна, с хиляди тук, на тази поляна. Защото добре знаем, че когато почитаме общия ни корен, така създаваме и общото бъдеще, толкова необходимо за просперитета на България, за развитието на родината ни. Няма как да забравим онези 20 дни на свобода. Няма как да забравим Странджанската република. Потопена беше в кръв. И тук наоколо в изстрадалата българска земя е покрита с безкръстни гробове. Нямаше кой да сложи християнския кръст. И тук бяха димящите села и разрушените домове. Но тук възкръсваше България. Над зелената гора, ясен месец вече изгрява над зелената гора. Цяла Странджа род запява песен нова юнашка.